Здравейте, мистер Джей от Spot Music Studio отново. Продължаваме с нашата серия за направен на микс с Logic Pro. Докато чакам да ми изпратят траковете, аз реших да се помогна, като създам един темплейт в Logic, който мисля да използвам при миксирането на песента. В миксер секцията, която се достига или тук, или през Windows Mixer, или с командата и се отваря. И създавам няколко AUX-а, които ще ползвам за бусове. Решавам да имам два моно ревърба, два стерео ревърба и три делея. После ще обясня защо. От опциите създаваме AUX Channel Strip, казахме два моно, като импута ще бъде всъщност бас 1. Ето ги. Създаваме и 4, 2 и 3, 5. Още, казахме още два стерео ревърба и три делея. Значи още 5 AUX-а. От бус 3, възходящи. Ето ги нашите AUX-ови, които ще ползваме за басове или за сендове на ефектовете. На ефектите. Така, към ефектите. За да имаме подредба, ги наименуваме двойно кликане. Reverb Left, Reverb Десен, Reverb Medium, стерео, ще обясня какво има предвид. Тейп дилей и стерео дилей. Тейп лефт, ревърб лев, десния ревърб. Както виждате, те са моно, другите са стерео. Като за начало нямам представа от траковите от песента, която ще получа първа, за да може да почна да миксирам. Просто инзъртвам ревърб и го оставям по дефолт. Настройките ще ги правя след като получа музиката. По същия начин изъртвам платиниум върб, моно. Reverb Medium. Трябва да кажа, че Space Designer на Logic е може би един от най-добрите ревърби, които съм ползвал. И ще се придържам към него. Medium Hall. Просто избираме Medium Hall. Оставяме го така. Дигаме до Max Reverb и Dry. Защото това ще ни бъде сенс, няма да е инзърт на канала. Избирам и за дълъг ревърб отново Space Designer. Избираме дълъг. В момента просто трябва да изберем нещо да имам. И в зависимост от песента вече се върнем да редактираме нещата. Относно това стерео,
използвам Simple Delay. Правяки го Hass Effect. Какво ще се получи? Ако изпратим моносигнал към този бъс, ще получим стерео. Просто ще разшири малко. Обичам да го използвам това, но трябва да се внимава, защото се получават проблеми с фазите. Tape Delay. Избираме си Tape Delay. Оставяме го така. Имаме синхронизация. Има доста настройки на този. Добре, Low-cut на 200. Поне до сега. И Stereo Delay си е Stereo Delay. По същия начин може да се синхронизира или да не е синхронизиран към бита, към темпото. За сега оставяме всичките ефекти да водят към Stereo Out. По принцип обичам да ги пращам към нов бъс, така че всичките ми ефекти да стоят на един фейдър. Това е за сега. Имаме нашия темплейт. Запазваме го. И чакаме да получа траковете, след което ще ги импортнем, ще ги вкараме в Logic. И ще започнем работата. Благодаря за вниманието и ще се чуем отново.